Новият цар. Една сутрин Дритараштра свика своя таен съвет. Сановниците се събраха в тронната зала. След като засвидетелстваха на царя най-дълбокото си уважение, те насядаха мълчаливо върху разкошните възглавници, наслагани по земята. Дритараштра бе заобиколен от 6 мъдреци. Между тях и учителят Дрона седеше безучастен. Дритараштра изглеждаше загрижен и се взираше в празното пространство с изгасналите си очи. „Верни приятели“, каза той, „свиках ви, за да ви уведомя за решенията, които взех, след като дълго размислях и се молих. Вие знаете, че заставен да се възкача на трона след смъртта на моя брат, аз имах едно единствено желание – да се откажа от царуването, щом като моите деца и моите племенници достигнат пълнолетие. Мисля, че е дошло време да определим кой ще ме замести. Винаги съм се надявал, че моят избор ще се осъществи в мир и съгласие. Уви, добре виждам, че надеждата ми е пропаднала. Случилото се между принцовете Дюродан и Пхимасена по време на турнира дълбоко ме нарани и ме кара незабавно да избера наследника си. Искам да избегна опасността стремежът за властване да изкопае още една злина, а да дам на моя народ един цар силен и с ваше съгласие реших да отстъпя короната на принц Юдиштира. Гласът на клетия цар издаваше цялата му мъка. От дълги години той се бе надявал, че ще може да посочи своя син Дюродан като най-достоен да получи короната. Сега разумът и честността го задължаваха да избере своя племенник. Бащиното му сърце страдаше жестоко. Верните съветници размениха погледи на разбирателство. От името на всички Дрона взе думата. „Велики и мъдри Дритараштра, ние поддържаме решението ти и споделяме твоята мъка. Даваме обет, щото твоята жертва, направена в името на справедливостта, да възвърне съгласието между принцовете и да ги възроди.“ Като стана цар, Юдиштира се показа достоен за доверието на Дритараштра и тайния съвет. Той пристъпи към задачата си сърцато, заемайки се преди всичко с преобразованията и сигурността на своите владения. През царуването на Дритараштра съседни народи бяха нахлули в земите край границите и бяха изпокрали добитъка. Те бяха прогонени и сурово наказани. Походът срещу Друпада, цар на Кампилия, който беше заграбил една плодородна и залесена равнина, се увенча с успех. Юдиштира беше изпратил при царя 3 пратеници. Един стар, красноречив брамин и 2 от най-смелите си войни. Те поискаха от Друпада да изтегли войските си от завзетите земи и му дадоха да разбере, че Юдиштира, в името на старото приятелство, което свързва двете царства, искрено желая мира, но не ще се поколебае да хване оръжието, ако правата му не бъдат зачетени. Мисията не излезе на добър край. Друпада беше много внимателен с пратениците, но не се съгласи да върне завзетите земи. Юдиштира, макар и неохотно, се зае да защити правата си чрез сила. Той имаше обаче лични съображения да избегне обявяването на война на царя на Кампилия. Друпада беше ученик на Дрона, когато последният преподаваше в училището на училищата. Противно беше на Юдиштира да се сражава с един ученик на своя високо почитан учител. Все пак той се постара да разработи военен план, който би му позволил вероятно да възвърне земите си при възможно най-малко кръвопролитие. Трябваше да завладее града с изненада и да застави Друпада да ги върне. Той избра най-силните и най-сигурните от своите войни и накара да приготвят колесниците. Отказа се от слоновете. Те щяха да бъдат много бавни за светкавичната скорост, каквато изискваше това начинание. Когато всичко беше готово, малочислената армия се понесе с всичка сила по неприятелската земя. Няколко чети, срещнати по пътя, бяха незабавно разпръснати и противниците избити. Трябваше на всяка цена да се попречи да бъде вдигната тревога. На седлата от зори до мрак
Откъсвайки по малко време за смяна на конете и да подремнат няколко часа през нощта, непрекъснато измъчвани от глад и жажда, Юдиштира и неговите войни пристигнаха за 3 дни пред Кампилия. Недалеч се издигаше един зелен хълм. Юдиштира събра там войниците си и им нареди да си отпочинат и да оставят конете да се освежат пред решителния щурм. Градът спеше под ослепяващото обедно слънце, без да подозира какво му се готви. Дърветата и лианите скриваха шепата смелчаци, които очакваха часа на битката. Когато конете и хората изглеждаха достатъчно отпочинали, Юдиштира извика при себе си Арджуна и Бхимасена, разположи пълен ред колесниците и даде сигнал за атака. Конете, шибани до кръв, се спуснаха напред и се понесоха по склона към градската порта. Конските копита и колелата на колесниците вдигаха оглушителен шум, като от лавина. Главините на колелата скриптяха застрашително, сякаш щяха да се струшат. Катранът, с който бяха смазани, димеше от триенето. Стражите по крепостните стени на града се стреснаха, чувайки този невероятен шум, и обхванати от непосилна паника, напуснаха поста си без да затворят крилата на портата. Конниците се втурнаха в Кампилия с ужасяващ боен вик и попаднаха сред голям площад, на който се бяха разположили търговци с конете си, слоновете си и своите стоки. Те събаряха шатрите, хората бягаха крещейки. Конете и слоновете, вързани край площада, се изплашиха от виковете, скъсаха въжетата си и се разбягаха, увеличавайки безредицата. Мъжете и жените се препъваха в панерите и изсипаните кошници или обхванати от страх припадаха и бяха стъпквани от животните. От всички страни се носеше плач, стенание, вик на отчаяние. Деца и родители се търсеха, викаха се, тичайки на всички страни. Войсковите части на кулите, които защитаваха града, като чуха виковете от площада, напуснаха постовете си и се отправиха в безредица към центъра на града. Всички към палата, викна Бхимасена, жаден да се бие. Колесниците се прегрупираха и бързо се понесоха към палата на Друпада, но трябваше да се спрат пред стените, които го обкръжаваха. Друпада ги чакаше на входа с един ескадрон стрелци. Царят чу виковете, които се носеха от всички страни, и предугаждайки опасността, беше подготвил защитата си. Щом се приближиха колесниците на Юдиштира, неприятелските стрелци опънаха лъковете. Неколцина от нападателите бяха смъртно ранени и паднаха като подкосени. Вмиг отекнаха в далечината ударите на барабан и острият звук на тромпет. Гражданите, след като премина първият миг на объркване, бяха вдигнали оръжие и се стичаха да обкръжат войните. Юдиштира си даде сметка, че трябва да плени царя, преди да е станало късно. И така той събра колесниците си, но не можа да атакува веднага. Отляво напредваха 5 слона, които носеха войници върху гърбовете си. Отдясно идваше ескадрон стрелци, развяващи знаме с цветовете на Кампилия. Аз се заемам с слоновете, извика Бхимасена. Аз с стрелците, извика почти едновременно с него Арджуна. Гигантът се изпречи пред 5 дебелокожи животни и развъртя боздогана си. С един удар той разгроми кулата, издигната върху гърба на едно от животните, събаряйки на земята войниците, които се намираха в нея. Друг удар на мощния му боздоган разби челото на един от слоновете, който го застрашаваше с хобота си. Той отблъсна трети, който беше доста напреднал, надавайки боен вик, равен на рева на 100 слона и 100 лъва. Добре стана, че още незасегнатите слонове побягнаха в полуда. Арджуна не бе по-малко смел от Бхимасена. Той изпрати една стрела, която разкъса знамето на Кампилия. Друга удари точно в челото знаменосеца, той се строполи по лице в праха. Стрелците се спряха нерешително, после виждайки, че всичките стрели на Арджуна попадат в целта, се отеглиха.
Моментът беше удобен. Юдиштира насочи колесниците си срещу Друпада. Устремът на нападателите беше толкова силен, че царят на Кампилия, въпреки коража си, се видя принуден да се оттегли във вътрешността на своя палат. Юдиштира беше издал заповед да не се засяга царят и скочи от колесницата си със сабя в ръка. Разбивайки противника, той проникна в палата. Двамата противници се оказаха почти сами в двора един срещу друг. Друпада, бесен като лъв, който брани барлогата си, се нахвърли върху Юдиштира, а той отвърна с резки удари поддръжката на царската сабя. Целеше да я събори, но Друпада я стискаше като занитена в юмрука си. Бхимасена успя обаче да обезоръжи царя и, вдигайки ръката на победения, го обяви за пленник. Друпада трябваше да се върне и да заповяда на своите да прекратят битката. Победителят Юдиштира прояви великодушие, като поиска от Друпада само да му даде клетва, че повече няма да нахлува в земите на своя съсед. После, в знак на помирение, той прегърна своя противник и напусна града. На връщане, Юдишира не можеше да се въздържи да не възобновява в мисълта си онова, което се бе разиграло пред очите му, когато влезе въоръжен от главата до петите в двореца на Кампилия. Докато той се сражаваше с царя, една много красива девойка с благороден вид присъстваше безучастно на дуела. Юдиштира после разбра, че това е била Драупади, дъщерята на Друпада. Замечтаното лице и гордата осанка на принцесата покориха сърцето на младия цар. При все, че царуваше като независим и уважаван владетел, Юдиштира винаги слушаше своя стар възпитател Дрона и драговолно следваше съветите му. Учителят го съветваше да бъде разумен и да не се замайва от властта. За да му покаже какви опасности се крият под съвсем невинни на вид неща, той му разказа тази приказка. Един ден Парикшит, цар на Хастинапур, отишъл на лов в една тъмна гора. Владетелят бил придружен от 100 кони и слонове и го следвала цяла армия от смели бойци в ризници, въоръжени с саби, копия, боздогани, лъкове и стрели. Докато свитата напреднала, гората ехтяла от ударите на барабаните, трясъка на колесниците и рева на слоновете. Парикшит, дързък и жесток като някой тигър, навлизал в гората начело на своите войници и слуги, избивайки всякакви животни. При вечер той наранил една великолепна газела. Смъртно ранена, тя все пак успяла да избяга и да се скрие. Царят събарял дървета и храсти, за да намери своята плячка. Напразно, тя била изчезнала. Тъй както претърсвал всяко кътче на гората, царят се озовал ненадейно пред един молещ се брамин и спаднал в дълбоко съзърцание. Аз съм Парикшит, царят на Хастинапур, му казал той. Видял ли си да минава една ранена газела? Браминът нищо не отвърнал. Той бил дал обет да не произнесе нито дума в продължение на 1 година. Царят се засегнал, обхванал го ужасен гняв и той повторил ядно. Твърдоглав ленивецо, на тебе говоря. Видял ли си да минава от тук една ранена газела? Браминът нищо не отвърнал. Царят, още по-разгневен, повдигнал с върха на сабята си една умряла змия, навита в праха, и я метнал около врата на мъдреца. После се е отдалечил, ругайки Брамина. В това време малкият син на Брамина неочаквано дотичал и чул обидните думи на царя. Силно възмутен от оскърблението, нанесено на баща му, той вдигнал ръка към небето и извикал: „Моля те, Такшака, благородни царю на змиите, отмъсти за тежката обида, нанесена на моя баща. Нека преди да изтъкат 7 дни, царят на Хастинапур да умре от твоята отрова.“ Едва произнесло тези думи, момчето съжалило, че се овлякло толкова. Но било вече късно. Проклятието тегнало върху царя. От своето царство с широки подземни пещери, пълни с злато и скъпоценни камъни, Такшака чул молбата и се приготвил да отмъсти.
Обаче царят не закъснял да узнае за проклятието, което надвиснало над него. Разтревожен, той свикал на съвет своите министри. Те решили, че царят трябва да напусне града и да се осамоти в малък уединен дворец на върха на един хълм. Над неговото осамотение да бди ден и нощ тройна стража. Стаята на царя да се пази от брамини, познаващи точно магическите формули за отдалечаване на всякакъв вид влечуги. Освен това, царят изпратил да повикат един лекар, вещ в церенето на ухапани от змии. Лекарят, на който било обещано значително възнаграждение, се отправил към дома на царя. По пътя той срещнал Такшака, царя на змиите, преоблечен като брамин. „Къде отиваш, почтенни пътнико?“ запитал той. „Царят ме извика, за да го предпазя от ухапването на Такшака.“ „Губиш си времето, учени лекарю. Аз съм Такшака. Ако ухапя царя, ти не ще можеш да го излекуваш.“ Лекарят се усмихнал предизвикателно. Тогава Такшака, преобразявайки се в змия, изсъскал: „Само с едно ухапване аз ще изсуша хилядолетното дърво, което е зад тебе. Върни му живота, ако си способен на това.“ На дървото, ухапано от ужасните зъби на Такшака, вмиг окапали всичките листа. Лекарят се объркал. Той се опитал да вдъхне нов живот на дървото, но било безполезно. Изкуството му нямало силата да възкресява. Пред превъзходството на божеството, лекарят не посмял повече да се противи. „Аз ще ти дам 1000 пъти повече, отколкото ти е обещал царят, ако се върнеш откъдето си дошъл, без да се бъркаш в тази работа.“ Лекарят приел и се върнал обратно. Такшака стигнал до царския дом, но му било невъзможно да влезе вътре. Вратите и прозорците се охранявали от стражи, въоръжени с саби и тояги. Царят на змиите разбрал, че трябва да прибегне до измама. Обаче 6 дни били изтекли и цар Парикшит се надявал, че е могъл да избегне отмъщението на Такшака. Царят на змиите извикал 4 от своите слуги и им казал: „Преобразете се на брамини и занесете тази кошница с плодове на царя на Хастинапур.“ Слугите изпълнили заповедта на господаря си. Цар Парикшит, като не знал откъде иде този дар, приел плодовете и благодарил на брамините за подаръка. Оставали само няколко часа до края на 7-я ден. Парикшит, сигурен, че е избегнал проклятието, седнал на масата с придворните си. Поискал кошницата, донесена от брамините. Той избрал най-хубавия плод и го захапал. В сочното парче царят забелязал мъничък червен червей с черни блестящи очи. Той избухнал в смях и като хванал малкото животинче между пръстите си, го показал на сътрапезниците си. „От всички поданици на могъщия Такшака, вижте, приятели, храбрецът успял да премине прага на моя дом. Денят преваля и аз съм все още жив. Ужасният цар на змиите не ще ме види да треперя пред това нищожно червейче.“ Но докато царят се смеял с цяло гърло, червият вдигнал червената си глава и ухапал ръката, която го стискал. Парикшит надал вик и се строполил безжизнен. Презряното червейче било самият Такшака. Проклятието постигнало царя на Хастинапур. Подкрепен винаги от своите доблестни братя, Юдиштира успя и в други начинания. Ако трябва да се каже истината, младият цар силно желаеше да приобщи и братовчеите си Дюродан, Дюсазана и Карна, но те се държаха на страна, затворени в своята ненавист и прекомерна гордост. Това състояние на нещата дълбоко огорчаваше стария Дритаращра. Колкото племенниците му ставаха все по-известни, толкова неговите деца оставаха в сянка. Но те не бяха толкова бездейни. Замисляха разплата и желаяха гибелта на своите братовчеди. 3 братя имаха съюзник в лицето на Сакуни, един от войчовците им, който смъртно ненавиждаше синовете на Панду и който беше станал вече от известно време злият дух на Дюсазана. Всъщност,
Той беше го подтикнал да посегне на живота на вълчия търбух. Сакуни и племенниците му успяха да въвлекат в тази работа и Каника, един от старите министри на Дритаращра. Макар и измамник, той беше спечелил като лисица с хитростта си доверието на Юдиштира. По време на честите му отсъствия, петимата заговорници обграждаха стария цар и използваха всички случаи да очернят синовете на Панду. Те подмятаха, например, злонамерено такива неща, че уж Юдиштира се е възгордял от победите си, не изпитвал никаква благодарност към стария цар и дори едва понасял почестите, отдавани все още в палата на Дритаращра, който вече не беше на власт. Вероломците добавяха, че Пхимасена искал да убие Дюродан и че преценено добре да се даде короната на Юдиштира, без да се зачетат правата на най-големия син на царя, беше осъдителна грешка. Юдиштира и братята му, заети да воюват или да обхождат земите на царството, съвсем не знаеха за съзаклятническото и не подозираха нищо за зложелателството, на което те бяха прицел. Дритаращра много беше страдал, когато трябваше да вземе решение да лиши сина си Дюродан от наследничество. Той се противеше все по-слабо на внушенията, направени му от неговия зет, от неговите деца, от неговия стар съветник. Един ден Каника го застъпи открито. Мъдри Дритаращра, му каза той, ако ти не беше сляп по рождение, твоят брат Панду нямаше да стане цар и днес, според закона, Дюродан щеше да бъде наследник на трона. Твоя ли е вината, че си се родил сляп? Защо пожела твоето нещастие да се стовари върху сина ти? Дритаращра наведе глава, после с уморен глас добави. Защо ме измъчвате? Дори да съм допуснал грешка, то тя е непоправима. Юдиштира има властта. Кастата на брамините и на воините му е вярна. Ако се опитаме да го свалим от трона, ще бъдем сразени. Не е вярно, че грешката е непоправима, настоя тогава Сакуни. Хитростта може много там, където силата не достига. Ние имаме един план, който завинаги ще ни освободи от горделивия Юдиштира и неговите братя. Близо до делтата на Ганг има един град, който Юдиштира още не е посетил. Негов управител е един от нашите приятели, готов да изпълни нашите заповеди. Щом Юдиштира се върне, ти ще го посъветваш да отиде в този град малко да си почине. До тогава управителят ще построи великолепно жилище, в което ще приеме царя. Това ще бъде една къща, специално замислена, от смолисто дърво и лак. Тя ще се нарича къщата на щастието. Това е привлекателно име. Една нощ, когато Юдиштира заспи, къщата чисто и просто ще пламне. Смолата и лакът ще се възпламенят. Юдиштира не ще има време и да се свести. Къщата на щастието ще стане негов гроб. Ние ще оплачем преждевременната му смърт, както се полага, и Дюродан ще стане цар. Стига да го пожелаеш. Как мислиш ти? Дритаращра леко кимна с глава в знак на съгласие. Няколко дни по-късно Юдиштира се върна от пътуването си по северните провинции. Той беше бляскаво честван от съветниците и народа. Когато се представи пред стария цар, за да му засвидетелства своята почит, царят го покани да седне близо до него и му заговори с престорено развълнуван глас. Дете мое, ти направи за няколко месеца това, което аз, бедният слепец, не можах да извърша през многото години на моето царуване. Границите на царството вече са сигурни, провинциите са умиротворени, хазната е удвоена. Сега можеш да си разрешиш малко почивка. Близо до делтата на Ганг, на юг, град Варанавата ще бъде щастлив да приеме своя цар. Върви да го посетиш заедно с братята си и прекарайте там приятно. За пръв път Юдиштира забеляза в гласа на царя лъжливи и лукави нотки, но не можеше да отблъсне предложението, направено така разпалено. Отдалечавайки се от покоите на Дритаращра, младежът срещна Видура, стар роднина, който живееше в един кът на палата вън от дворцовите интриги. Старецът здраво стисна ръцете на Юдиштира и като видя, че бяха сами, му каза тихо:
Отваряй си добре очите, дете мое. Оръжията не са само от желязо. От някое време усещам в палата атмосфера на измяна, на съзаклятничество. Всички ме смятат за дърдорко, но аз имам очи да виждам и уши да слушам. Знам какво ти каза Дритараштра. Върви в Варанавата. Щом мога, ще ти изпратя един доверен човек, който ще ти разкрие намеренията на твоите неприятели. Ти ще познаеш пратеника последните думи. Истината крепи света. Върви сега и бъди смел. Къщата на щастието. Приготовленията за тръгването свършиха. Юдиштира и братята му взеха да се сбогуват с майка си Кунти. Царицата, потикната от някакво мрачно предчувствие, ги притисна до сърцето си и им рече: в последно време често ви виждах да тръгвате, но не трепвах. Този път вашето заминаване не прилича на другите. Вземете ме с вас, моля ви се. Трябваше да отстъпят на желанието й. Пътуването беше дълго. Като пристигнаха в град Варанавата, Юдиштира, братята му и царицата бяха тържествено посрещнати. Народът се веселеше. Порокана, управителят, беше подредил добре всичко. Той беше дребничък човек, пълен и отпуснат, раболепен пред могъщите и презрителен към нишите. След като произнесе своята приветствена реч, той заведе царствените гости в къщата на щастието. Дворецът се намираше вън от града, в осамотено място на края на гората, която го заобикаляше от всички страни и го затваряше като непроходима преграда. Лакът блестеше върху стените отвътре, както и отвън. Юдиштира веднага почувства миризмата на смола. Много дни изминаха в това ново жилище без никакво происшествие да смути почивката на царя и семейството му. Принцовете участваха в празненствата, уреждани в тяхна чест, или посещаваха различни квартали на града. Те не закъсняха да забележат, че бяха следени и всяко тяхно движение отбелязвано. Стражите на управителя пред портите на двореца се сменяваха постоянно. Други съпровождаха царя и принцовете при всяко тяхно отдалечаване. Сам Порокана, ласкател и подлизурко какъвто си беше, ги следваше по петите. Пхимасена пръв се умори от този надзор и поиска да си тръгне. Но Юдиштира, който още не беше разбрал плановете на своите неприятели, го посъветва да се преструва надоволен и да бъде нащрек. Под предлог, че излизат на лов, тримата братя започнаха да проучват подробно околността и да бележат с условни знаци горските пътеки, най-вече водещите към Ганг, който течеше на известно разстояние от къщата на щастието. Трябва да печелим време, казваше Юдиштира на братята си, но очакването изопваше нервите им. Дните минаваха в дразнеща мудност. Обещаният пратеник от Видура все още не идваше. Най-сетне една вечер някакъв просяк пристигна в двореца и поиска да види царя. Пуснаха го. Щом се яви пред него, човекът се провикна. Истината крепи света. Царят се взря в очите му, после заповяда да му сложат ядене и пиене. Когато останаха сами, просякът му заговори високо с тези думи. Велики Юдиштира, през една от следващите безлунни нощи ще подпалят тази къща. Тя е изградена нарочно от смолисто дърво и е лакирана. Изкопай проход от твоята стая до средата на гората. Когато пожарът избухне, вие ще избягате. Ще повярват, че сте загинали в огъня и няма да ви преследват. На брега на Ганг ще ви чака лодка. Тя ще ви откара на сигурно място. Тримата братя веднага се заловиха за работа. Нощем прокопаваха безшумно прохода. Денем закриваха входа на подземието с дъски и келими. Работата беше много трудна, но принцовете я завършиха преди новолунието. После зачакаха събитията. Първата нощ премина без нищо да се случи. Също и втората и третата. Четвъртата вечер царица Кунти уреди голям празник в една от залите на лакираната къща. Между поканените, разбира се, беше Порокана, както винаги престорен и тържествен. Юдиштира беше разбрал, че Елакум не се отдели от него през цялата вечер и го тъпчеше с сладкиши и напитки. Късно през нощта, когато всички поканени се сбогуваха,
Управителят мъртво пиян хъркаше върху един килим в ъгъла на залата. Къщата потъна в дълбока тишина. Бхимасена се приближи до пияницата и се накани да го ритне, но се въздържа и процеди през зъби. Подлец! Гласът му още звучеше в тишината, когато Бхимасена усети странна миризма. Веднага разбра. Това беше замисленият пожар. Предателите бяха подпалили жилището с надеждата, че тримата братя ще загинат съдня си. Бхимасена извика веднага близките си, за да ги предпази от опасността. Юдиштира хвана брат си Арджуна за ръка и му направи знак да мълчи. Никой не бива да ни чуе. Трябва да повярва, че сме изгорели. После промълви. Бързо, да не губим време. Влязоха в стаята на Юдиштира. Въздухът беше наситен с гъст дим и трудно се дишаше. Огнените езици вече ближаха пода. Арджуна и Кунти, последване от Юдиштира и Бхимасена, се спуснаха в подземието. След няколко минути те излязоха на чист въздух. Бедствието беше взело страхотни размери. Дворецът се бе превърнал в огромна клада. Черните очертания на стражниците се изрязваха върху нажежената завеса. Дори небето изглеждаше възпламенено. Бегълците се спряха за миг, защитени от дърветата, да погледат развихрените пламъци. Гори, проклета къщо, се провикна Юдиштира. Те забързаха към Ганг. Трудно си проправяха път сред гъстата растителност нощния мрак, едва разсейван от светлината на пожара. Бхимасена вървеше пръв, режеше или изтръгваше храстите, които им препречваха пътя. Майката и братята му го следваха, като се държаха един за друг. Стигнаха брега на Ганг. Там забелязаха слаба светлинка. Бхимасена отправи зов с мощния си глас. Фенерът се раздвижи. Една лодка се приближи до брега. Бхимасена взе майка си на ръце и скочи в лодката, последван от братята си. При веслата седеше лодкар, който с няколко силни тласа отблъсна лодката от брега и я остави да се носи по течението. Никой не говореше. Юдиштира мислеше с горчевина за престъпната измама на своя чичо. Бхимасена, разярен, стискаше зъби, а Арджуна гледаше неподвижно пред себе си. В тишината се чуваше риданието на клетата Кунти. Стигнаха до мястото, където Ганг се разширява и смесва величествените си води с водите на морето. Лодкарят зави с лодката и се приближи до другия бряг. Четиримата нещастници слязоха бързо, махнаха за сбогом на лодкаря, който незабавно се отправи към морето. Нощта беше още дълбока, местността непозната. Трябваше да се дочака зората. Когато небето започна да избледнява, гората се показа ужасяваща и дива. Бхимасена взе майка си и подкани за път. Със свободната си ръка той изтръгваше храсти и дървета. Движеше се с мощта на голям, разярен слон, за да се освободи от бушуващия в него гняв. Блатистата местност гъмжеше от насекоми. Тръпчини със застояла вода неочаквано се отваряха под нозете им. Колкото по-високо се изкачваше слънцето в небето, толкова горещината ставаше все по-непоносима. Уморени и изтощени, примиращи от глад и жажда, залитащи от недоспиване, Юдиштира и Арджуна с мъка следваха брат си. Спъваха се в извитите корени и се плъзгаха по гниещите листа. Най-сетне Арджуна падна на земята и помоли братята си да спрат. Невъзможно е, каза задъхан Юдиштира. Ние трябва да излезем от този гроб. Трябва да се отдалечим колкото е възможно повече от Вара на Вата. Може би са забелязали нашето изчезване и са последите ни. Не знаем дори дали Порокана е умрял в пожара на проклетия дворец. Бхимасена погледна Арджуна, после се обърна към майка си, увиснала на врата му като изплашено дете и извика. Защо бягаме? Ти си царят Юдиштира и ние трябва да ти се подчиняваме. Но ако искаш да ни послушаш, знаеш ли какво трябва да направим? Да се върнем обратно. Никой не ни очаква и лесно ще възстановим справедливостта. Няма да цапаме ръцете си с роднинска кръв, отвърна твърдо Юдиштира. Ще дойде ден,
в който нашето благоразумие ще бъде оценено. Малката дружина отново пое своя път. Юдиштира се силеше да скрива умората и жаждата си. Търсеше с очи някакъв плод за ядене, една глътка вода, но виждаше само безплодни дървета и блатни води. Отдавна минаваше пладне. Царицата вдигна очи към Пхимасена и едва промълви: „Пхима, жадна съм!“ Загубвайки съзнание, тя отпусна глава.